Да приветстваме професор Добрев от Шуменския университет. Добре дошъл. Преподавал във всички университети в България, включително във Виенския университет. Професор по семиотика и сега ще видим нещо уникално, което ще ни даде отговор на много въпроси. Мерси. Само да видим работа. Може ли на по-големи икони да ми го пусне, за да го виждам? Мерси. Да. Така. Ще спра вниманието ви върху знаковите послания на може би единствените сигурни богомилски паметници. Защо започвам с това? Поради силните си съмнения, че уния текстове, които обикновено са обявявани за богомилски, са автентични и отговарят на идеите на последователите на Поп Богомил или на Боян Мага. И тук аз нямам сигурност кой е създал богомилството. Задачата на учените е да се съмняват и това е най-ценното в науката. Другото е вяра, чиста вяра. Чистата вяра много често ни подвежда. Затова аз ще се опитам да говоря като учен във всеки етап от изложението си. Това, което ви хареса, ще бъде удовлетворение за мен, а за което не сте съгласни и не ви харесва, съм на ваше разположение да дискутираме. Започвам с това, че ония текстове, които се обявяват за богомилски, са изключително съмнителни във всички аспекти. Първо, отношението на богомилите към писменото слово е много специфично. За тях записаното слово до някъде се отнася вече към материалния свят. И само онова слово, което е ниспослано чрез Божия син, т.е. чрез Бога Слово, в Евангелията е сигурно, реално, свързано с отвъдния свят, трансцендентния. Именно поради тая причина аз имам тежки съмнения, че богомилите някога са записвали свои свещени книги. Още повече, че няма запазена богомилска книга, автентична до днес. Така нареченото тайна книга или тайно учение на богомилите е запис, който до голяма степен е през разпитите на инквизицията. Много от колегите, които се занимават с богомилство, предполагам, че колегата Панайотов ще говори утре за това, все пак смятат, че може би само тайната книга е свързана с богомилското учение, поради един факт. Запазени са няколко преписа на тайната книга, които са почти идентични. Това обаче не е доказателство, че текста на тайната книга е оригинален богомилски текст и оригинално учение, защото, както казва Мишел Монье, предполагам, че доста от вас познават неговите текстове, много от текстовете, които се определят като богомилски, всъщност са фалшификати, създадени, за да дискредитират учението. Нищо не ни гарантира, че така наречената тайна книга не е фалшификат, защото в нея има някои пасажи, които лично мен ме смущават. Те не отговарят на основния принцип на богомилското учение, принципа на любовта. Значи аз съм абсолютно убеден, че това е основният принцип на богомилското учение и в процеса на лекцията ще се опитам да ви дам достатъчно примери в това отношение. Между другото, мост между богомилството и Дънов е точно темата за любовта. И това е много важно, като този мост минава през учението на Дънов в Америка, в съответното висше училище, което е свързано с
протестантския тип християнство. Бих искал да обърна внимание и на още един факт. В текстовете антибогомилство има изключителни недоразумения. Например, в синодика на Борил има пасажи в анатемите, т.е. там, където се анатемосват неверниците, които напълно си противоречат. Такива са пасажите, посветени на анатемата срещу тия, които се свързват с определен вид действия с Йоан Кръстител. Например, в единия пасаж се анатемосват тези, които в деня на рождението на Йоан Кръстител извършват различен тип моления и различни безобразни действия. Тоест, има се предвид, че тези, които се анатемосват, почитат деня на Йоан Кръстител. В същия момент, в друга анатема, се анатемосват тия, които не почитат Йоан Кръстител. Виждате разликата. Единственото обяснение е, че в синодика на Борил се атакуват всички ереси и може би това различие се отнася за различен тип еретически идеи. Като тук под думата ерес, аз не влагам негативно съдържание, имайте предвид. Ересологията е една от най-сериозните науки световни, така че ерес е онова, което е различно от ортодоксалното движение в християнството, в източното или в западното. Така че няма нищо негативно в този термин. Особено така важно е обаче да се посочи, че много често критиците на богомилството ни предлагат текстове напълно безсмислени. Ще ви прочета един пасаж от беседа против богомилите на презвитер Козма. Тук е ясно, е фиксирано, че става въпрос за атака на богомилството. Ето какво казва автора. Между другото, много начетен и добър полемист. Моленията според заблудата им са безброй. Те се кланят 4 пъти през деня и 4 пъти през нощта, като се затварят в своите стаи, но като държат отворени всичките 5 врати, при все, че е заповядано да бъдат затворени. Искам да ви попитам, има ли смисъл в този текст? Я се замислете. Първо, коя молитвена сграда има 5 врати? Аз не познавам в нито една религия такава молитвена сграда. Най-малкото, защото севера обикновено е табуиран и там няма отвори. Второ, олтарите. Аз не познавам олтар в християнската църковна архитектура, който да има 5 врати. За какви 5 врати става въпрос тук? Може би за 5 сетива. Тоест, ти да се отдадеш на молене без да ползваш осезание, вкус, обоняние, слух, зрение. Така правят и сихастите. Обаче, я да се замислим, ортодоксалната, т.е. православната църква, какво прави при своята литургия? Опитва се да насити максимално 5 сетива. Разкошни одежди, тамян и други благовония за носа, песнопение, услаждащо за ушите, докосване с ръката до пода или до иконите. И накрая какво? Нафората за устата. Тоест тук не става въпроси за затворени 5 сетива на участника в литургията. По-нататък в моето изложение аз ще ви предложа една хипотеза, която е свързана с друг тип култура. Това е културата на астрологията. И всъщност в тези на пръв поглед безсмислени думи на презвитер Козма се крие намек за специфичното движение на планетата Венера и за това, че нейният цикъл е 8-годишен с
възможност той да се обърне на 4 години и също така специфичното движение на планетата Венера в зодиака, което е свързано, както ще видите, с пентаграма. Илюстрацията ще ви бъде представена. И тук естествено пентаграма, тия, които са проявили интерес към идеите на Дънов, веднага могат да разберат какви са функциите на пентаграма в неговото учение, но за това малко по-късно. Именно поради проблемите, които представям пред вас, стечките, като това са големи каменни блокове в съседните на запад от нас страни, включително подобни паметници са откривани и в региони с население, което изповядва исляма, са единствените сигурни знакови конструкции, които са свързани с идеите на богомилството. Специално съм избрал за вас тази част от разпространението на стечките, която се намира до град Столъц, река Радимля, поради едно много важно обстоятелство. Повтаря се един и същ знаков комплекс върху тях. И аз изобщо не бях се занимавал с тая проблематика. В момента, в който се запознах с изображенията, бях удивен, защото те са едно много сложно знаково послание. Какво е характерно за стечките? Някои изследователи твърдят, че това не са надгробни паметници, поради обстоятелството, че под някои от стечките не са намерени кости. Под по-голямата част от тях обаче има кости. Освен това, в науката е известен принципа на така наречените кенотафи. Кенотаф е надгробен паметник, без да е погребан мъртвец. Обикновено кенотафите се използват тогава, когато изчезне човек и не може да бъде погребан. И това е едно символично погребение. Тоест, според мен, стечките са свързани с темата за отвъдния живот и възкресението, защото, както ще видите по-нататък, те са свързани с образа на Йоан Кръстител, а Йоан Кръстител е един от есхатологичните, една от есхатологичните фигури в християнството, заедно с Христос естествено и с Дева Мария. И това ще ви демонстрирам с съответните икони православни, за да доказателството да е достатъчно добре подкрепено. Така че според мен тези артефакти, тези културни паметници са свързани с темата за смъртта и отвъдното и естествено с идеята за второто пришествие на Христос и раздаване на справедливост. Какво е характерно за тях? На всички тях можете да забележите фигурата на увеличете кубичите. Отдолу, да. Не става ли? Така, тази фигура може да бъде забелязана. Това е човек изправен с вдигната дясна ръка, демонстрирам, защото е важно, и лява ръка не пред тялото, а зад тялото, точно на нивото на път. Изключително важна е тази поза. Между палеца и показалеца е изобразен кръг. Това също е изключително важно, моля да внимавате. Тоест, знаковото послание е изключително важно поради тези детайли. Друг момент. Горе, от лявата страна на фигурата, има лък. Също много важен момент. Сега. Ето ви същата фигура, но
освен лъка, долу имате щит и меч, оставени до краката. Също изключително важно послание. И тук само предварително ще кажа, лъка е свързан с източната посветителска традиция, а меча е свързан с западната рицарска посветителска традиция. Това също е много важно. Отделно, нивата на фигурата са 7. Забележете. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и по-ясното 7. Веднага някой от вас ще се сети за чакрите, но това е най-простото, което може да се сетите. Много по-сложни са нещата. Какво е важно тук? Може ли една дама с сако да дойде при мен? Има ли такава дама тук с дамско сако? Кой ще се жертва? Добре, няма да правя демонстрации. Показвам. Мъжко закопчаване. Надясно. Дамско закопчаване наляво. Демонстрирам това, за да ви покажа как в нашата култура традицията дясното да бъде мъжко, а дамското ляво се е обеществила в семиотиката, в знаковостта на облеклото. От дълбока древност дясното е свързано с мъжкото и слънцето, а лявото с женското и луната. Като тук всяка дама веднага би могла да си припомни, че луната е там, защото тя определя женския месечен биологичен цикъл, износването на детето. И в този смисъл луната е женския еквивалент на небето. Като същевременно, за съжаление на дамите, искам да го кажа с голямо съжаление, лявото е свързано с негативните стойности в културата. Всички можете да си направите преглед на езиците, които познавате и да видите на кой език дясно значи справедливост и добро, а ляво винаги е отклонение от справедливост. Английски, немски, руски, може би само българския е език, в който правото е между дясното и лявото и в това сме уникални. Тук може би богомилството има принос. Замислете се върху това. Защото при нас негативността на лявото е елиминирана, защото и дясното не е позитивно. И може би идеята за съчетаване на мъжкото и женското, източната идея, се е включила в това фаворизиране на центъра на движението направо. Какво се получава фактически с това изображение, след като дадохме най-общи указания за дясното и лявото? Искам да се извиня на тези, които отдавна знаят тия културологични факти и повтарям познати неща. Длъжен съм да работя за цялата аудитория. Не знам доколко вашата аудитория е специализирана, затова си позволявам в някои случаи да представям и известни факти. Започвам с скритата зад кръста лява ръка. Скриването на лявата ръка зад кръста е отказ от насилие, защото лявата ръка е негативна и наказваща. Лявата ръка е на светския владетел. В културата на човечеството лявото винаги е свързано с идеята за насилие и бих казал така, в кабалата дясната ръка на Шакина не е маркирана, докато лявата ръка е наречена суровата ръка, т.е. силната, наказващата ръка. Тук суровата ръка е скрита. Тази фигура отказва насилие. Освен това, тук имаме отказ от използването на оръжие. Не случайно и
лъка и меча са оставени в страни от ръката. Въпреки, че те са символи на рицарското посвещение. Какво е важно за самото ниво на пъпа? Значи, нивото на пъпа е изключително важно във всички културни ритуали. Мога да започна с това, че пояса е един от културните знаци на достоинство и чистота. Именно поради тая причина при посвещаването в рицарство и посвещаването на суфи, например, се връзва пояс. При масоните се връзва общо известната престилка, затова всички знаят, но по-малко от вас знаят, че най-важният масонски знак в синьото масонство е знака на пояс, който е на третата майсторската степен. Другите знаци са на гърло и на сърце, първата и втората степен. Тоест, нивото на пъпа, нивото на пояса е изключително важно в цялата културна традиция на посветителските ритуали. При богомилите има свидетелства, че посветените, съвършените са получавали превръзка на свещена връв около кръста, която е изпълнявала и апотропейни функции, т.е. да ги предпазва от злото. Между другото, това е същото като при тамплиерите, които е трябвало да спят с опасен пояс, задължително. И не само при тамплиерите го има това задължение. Т.е. пояса е нещо, и което те защитава от зли помисли. Много интересно е обаче, че че пояса е свързан с пентаграма. Може ли да отново да са големи? Да. Така. Ето ви така наречения Витрувиев човек. Това е на Леонардо да Винчи схемата, която представя хармоничната пропорция или така нареченото златно сечение. Това е пропорция, която още от дълбока древност, от Египет и от Шумер, се счита за символ на красотата. При това изображение пъпа на Витрувиевия човек е в центъра на изобразяваната петулъчка. Всъщност човек, колеги, е петулъчка. И това за повечето от вас е известно. Какво обаче е по-важно тук? Само искам да затворя и да покажа следващото. Без тия цветя. Така. Сега, защо и двете са обърнати? Обаче, питам аз. Дявола се намеси. Така, ето ви обърната петолъчка, да я завъртим. Няма значение. Само леко не отвори. Добре. Значи, представете си петолъчка с върха нагоре. Петолъчката с върха нагоре носи идеята за божествено, хармонично, красиво и така нататък. Петолъчката с върха надолу носи обратната идея. В петолъчката, вписана в кръг, обаче се съдържа и още една идея. Идеята за безкрайността. Не само чрез кръга, но и чрез петолъчката. Забележете, петолъчката се самозаражда до безкрайност. Забелязвате ли? Тоест, има една детска приказка: по морето плавала лодка, в лодката книжка, на книжката пишело, по морето плавала лодка и така нататък. Петолъчката е символ на това безкрайно самозараждане. Именно поради тази причина петолъчката е един от ключовите знаци на тайните общества и на всички общества, които са свързани с идеята за любовта. И тук вече стигам до недоразумението в беседа против богомилите на презвитер Козми. Може ли да го затворите, че ми е трудно да командвам от тук? Така.
Ето ви петолъчката като символ на златното сечение. Тя самата илюстрира пропорциите на златното сечение. Това рамо на петолъчката се отнася към това рамо на петолъчката в съотношение 0,618 или 1,618, зависи как делите дробното число. С по-голям знаменател или с по-голям числител. Някой от вас, ако има телефон, може да види в калкулатора как става. Това рамо на петолъчката се отнася към това рамо на петолъчката в същото съотношение. Това рамо на петолъчката към това рамо на петолъчката в същото съотношение. Тоест златното сечение като символ на хармония и красота е вградено в идеята за божественото присъствие у човека. Защото човека е идентифициран с петолъчка. Може ли да изключим? Да минем нататък. Така, сега малко избързахме. Ето ви, уважаемо събрание, движението на планетата Венера в зодиака в този 8 годишен цикъл, изближаването ѝ със Слънцето. Виждате ли, тя се движи в формата на петолъчка. Ако сега нямате възможност да осмислите това, вкъщи отново седнете и помислете. Петолъчката е космическия символ на хармонията и на любовта, защото е вградена в общото движение на Слънцето и на Венера. На тези точки те се сближават. Включително астролозите ги наричат пунктове на любовно сближаване на Слънцето и Венера. Това е голямата любовна двойка в заобикалящия ни космически свят. Тук обаче ви предлагам още нещо, което предполагам, че някой от вас ще шокира. Венера и Земята образуват още една двойка на хармоничната пропорция. Тия, които имат калкулатор, моля да го извадят и да направят сметка. Има ли такива? На телефон? Така. Запишете си, ако обичате. 224,7 земни дни. Без да пишете земни дни, само числото. Това е обиколката на Венера около Слънцето. Делете това число на 365,257. Колко получихте? 0,615. Точно така, 0,615. Удивително ли е? Удивително е, да. Значи всички, които се занимават с астрономия, астрология и подобни науки знаят, че Венера е изключително явление в заобикалящия ни свят. Тя е свързана с петолъчката, тя е свързана с идеята за любовта, за космическата любов. И искам да обърна внимание и на още нещо. За хората преди Галилео Галилей, които познават само 7 планети, в които са включени Слънцето и Луната, т.е. астрологическите 7 планети, до Сатурн фактически, единственото небесно светило, което се движи по посока на часовниковата стрелка около оста си, е, както предполагате, Венера. Всички останали небесни светила се движат в посока обратна на часовниковата стрелка от Слънчевата система и се движат по орбита около Слънцето обратна на часовниковата стрелка.
Уважаемо събрание, искам да кажа, че тези факти са били известни на всички жреци в древността, на всички посветени в високи степени от различните посветителски общества и със сигурност на всички съвършенни богомири. Богомилството е културна общност, която със сигурност е имала изключително богати знания в сферата на астрономията и астрологията, и затова малко по-късно ще ви дам достатъчно силни доказателства. Колко е часа? Има време. Има ли? Дано не ви досъдят. Именно поради тая причина може да се каже, че съвършените в общността на богомилите са били не по-малко образовани и не по-малко достигнали тайните на знанието, отколкото да кажем жреците в Египет, които са обучавани с десетилетия. Защото велики култури се създават само в такива затворени общества. Както ви дадох пример, Венера и свързаната с нея позиция на пояса и на пъпа е изключително важна, като естествено това прави изключително важно и присъствието на петолъчката в съответните култури. И тук, колеги, съм ви подбрал една група знаци, петолъчки, намерени по българските земи от моите колеги археолози. Какво правят тия петолъчки по нашите земи, колеги? Освен символ на тайното знание. Защото малко по-късно ще стане въпрос, че петолъчката е изключително често срещана по нашите земи, за разлика от шестолъчката, която се появява едва много по-късно. Ето ви още няколко примера с петолъчки. Нарисуване експромт, така в движение. Ето ви една съвършена петолъчка. За какво му е на средновековния човек да ги рисува тия петолъчки? Откъде знае той за тях, след като те са знаци, родени в Шумер, в района на Месопотамия, по-късно са свързани с Финикия и така нататък. Няма да влизам в семиотични екскурсии. Виждате колко са важни тия неща. Сега се връщам към дясната ръка, която е не по-малко важна. Оф, направих това. Къде съм? Тука ли съм? Така, дясната ръка, както ви казах, е изправена на нивото на рамото, много е важно, с отворена длан. Да. Ето, та е най-добре виждащата се, само трябва да я увелича. Виждате ли, дясната ръка, отворена длан и слънчевото колело. Отворената длан и вдигнатата дясна ръка е свързана с идеята за побеждаването на страха. Буквално превода е отвъд страха. Веднага можете да направите справка, влизате в интернет, чуквате мудри и ще можете да разберете какво значи това. Елементарно е. Можем да кажем, че освен Египет и Шумер и Древна Индия са източниците на тия културни знаци, които за нас са малко непонятни. Тази отворена ръка е свързана с идеята за просветление човек. И тук искам да ви дам няколко примера в различните културни общности, как се нарича той. В кабалата Адам Кадмон, при гностиците Антропос Телеос,
В будизма естествено Будан, т.е. просветлен, а в така ислямския свят, най-общо софийски, Ал-Инсан, Ал-Камил, или съвършен човек, или вечният имам, най-общо казан. Тоест, тук, върху тия каменни стечки, не е изобразен, изобразена ни една фигура, която е победила насилието, отказала се от лявата си ръка, достигнала е съвършенство с петте пръста, запомнете, петте пръста са като петолъчката. Ръката е като божествено око. Аз тук не говоря езотерично, това ми е специалността. Това е културната знаковост. Не случайно при богомилите посвещаването се осъществява с полагане на ръка върху главата на този, който трябва да бъде посветен. Това е катарска традиция, но най-вероятно и при нас е ставало така. И в този смисъл отворената ръка или Абхая мудра означава безстрашие, защита, спокойствие, доброжелателност, успокоение, мир. Към тази отворена ръка обаче имаме добавени кръг. Т.е. появява се втори смислов аранжимент. Кръга между палеца и показалица е втория план, който символизира докосването на палеца и показалица. Това е друга мудра. И ще ви покажа тук малко весело представление. Може ли да ги отворим на... Да. За да видя кое беше. Увеличете ги. Ето ви индуистки монаси. Този очевидно най-ниско поставения може да си позволи само тая мудра. А вижте ги другите. Учителя, той е облечен като учител с всички регалии и неговия помощник, правят втория аранжимент, това е дхарма шакра или чакра мудра, както ние го наричаме. Индусите го произнасят, доколкото знам, шакра, не съм специалист. Това е колелото на закона и символизира достигането на просветлението. И се връщам към, може ли да върнем към стечката? Айде, аз няма да ви преча. Да, тая бялата, увеличете. Тук фактически е изобразено едно същество, вече трудно е да го нарека човек, защото това е просветено същество, достигнало други културни полета, което се е отказало от страха, победило го е, отказало се от насилието, което води до унищожение и страх. Получило е просветление и е достигнало седмо ниво. Много важно. Тия седем. Вижте тук, не врата е седем, врата и горната част на тялото е едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Забелязвате ли как седмицата при тялото се повтаря при сегментиране на тялото. Тоест, има един канон за изображение, който изисква да има седем деления. Сега тук, ако почна да ви говоря за седмицата като специално число в криптокултурите, може би до утре ще си говорим. Ще ви дам само един пример. Сибирските шамани извършват своите ритуали с специална пръчка с седем нареза. Само това е достатъчно. Съвременните сибирски шамани. Можете, ако искате, да отворите книгата ми за тайната на Тумбол Джамия. Там има достатъчно информация. Колкото искате, можете да получите в това отношение. Сега, бих искал само да се върна към темата за кръга, който е много важен. Обикновено той се идентифицира с Слънцето и същевременно си дава идеята за космоса. Може ли да затворим
господин Асенов. И да отворим на папката Слънчево колело. Като че до тук трябва да бъде. Не. Така, ето ви кръг. Сега ще ви... Трудно е. Отваряйте ги едно по едно и аз ще ви казвам. Да? Значи, тук различни прояви на слънчево изображение по нашите земи съм ви дал. И тук има една стечка, която просто повтаря тия изображения. Това не е толкова интересно. Нататък. Следващата пак. Изморих ли ви? Така. Аз съм свикнал с студенти да работя и ми е малко трудно. Да. Така, дайте колело по колело. Така, нека това да не го отваряме, отворете. Ето ви, колеги, известните изображения, които всички знаете като пречупен кръст. Това е изображение от Шумер. Следващото изображение. Другия термин е свастика. Така, също изображение. Давайте нататък. Така, великата богиня майка. И сега тук, който се занимава с темата за вълка и кучето, мисля, че ме попадаха някакви такива книги на някои от присъстващите. Ето ви тук тая тема, ето ви пречупените кръстове тук, които символизират посоката на часовниковата стрелка, т.е. движението на Венера около уста. Значи може да видите и обратния кръст, аз след малко ще ви демонстрирам това. Следващото изображение. Обратното ли? Моля? Те кръстове точно обратното се въртят на това, което вие говорите. Напротив, Венера се движи върху около уста. Кръстовете се движат обратно на това, което вие говорите. Добре, ще поговорим после. Ето ви още едно изображение. Косите, ще ви покажа как са се явили тези. Ще ви покажа. Давайте на тази. Значи тук не става въпрос, че вятъра ви развява косите. Нали? Тук става въпрос за нещо. Не бива, имайте предвид, че криптокултурите и знаците обикновенно скриват истината зад нещо очевидно. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Ако вятъра ви развява косите и косата ви трябва да е в тая посока, обикновено се има предвид другата. Същото е, ако ви играе дясното око, не е на добро. Нали знаете и трепетниците, и гръмниците. Същото е при тълкуването на сънищата. Запомнете го, това е много важно. Тълкуването много често, 90% обикновено е противно на логическото мислене. Значи семиотиката е много сложна наука и тя обикновено се бори с очевидностите. Дайте да... Така, ето ви тук, виждате ли ги свастиките? Това е църковен фриз. Византийски стил, значи православна църква с свастики в фриза. Следващото изображение, което вече е много любопитно за българските земи, може ли да затворим? Така, увеличете. Не, не това. Тук е обикновен кръст християнски. Следващото, да, последното. Виждате ли тук? Скрита свастика. Това е църквата в Добърско. Строителя, който е строил църквата, най-вероятно е имал връзка с оперативното масонство. Аз нямам друго обяснение. Лично аз съм го заснел, т.е. това не е фалшификация. И е удивително явление за нашите земи и за нашата култура. Защото по нашите земи свастиката наистина се появява често. Бих казал, като отидете в Рилския манастир, чешмата, като се наведете да пиете вода, ще видите свастика, само че мисля, че беше 6 лъчна или 8, не съм сигурен. И звездата на Давид. Какво прави в Рилския манастир това нещо?
Да не говорим за Тумбул джамия, където който желая може след лекциите днеска да види какво има там. Удивително, изключително изненадващо. Така, следващата папка. Пак, да, затворете я тая, да видим какво пишеше на другата. Дайте горе да видим. Така, дайте стечката. Увеличете стечката. Така, ви... Още, малко стига. Добре. Виждате ли го? Анх кръста, само че стилизиран. Анх кръста е кръст долу, отгоре е кръг. След малко ще ви го покажа оригинално. Затворете, ако обичате. Аз ми преча, да. Дайте другото. Така. Катарски медальон. Мисля, че някой го беше изследвал тук от които се занимават с катаризма, а само не знам кой. Забележете. Анх кръста. Какво прави тук при катарите? Но по-интересен е този кръст. Казва се Кавех. Ирански кръст. Двоен. Ето ви връзката с Иран и с така наречения зерванизъм. Значи, груба грешка се допуска, когато се твърди, че богомилите са свързани с дуалистичното учение, което е учението на Зороастър и неговия така антагонист, най-общо казано. Зерванизма е учение, което твърди, че космоса се състои от две противоположни същности, но първоначално са единени в едно. Зерван Акарана е нещо като единно начално божество. Ето ви, Кавеха символизира това. След това от него се раждат двете сили, плюса и минуса, мъжкото и женското, доброто и злото. Това не е дуализъм. Абсолютно не. И тук със сигурност твърдя, че богомилите и катарите не са дуалисти в дълбочината на своето учение. Те вярват в единното божествено начало. И дори в подправените текстове на богомилите се казва, че Бог ражда двама синове. Това е идея, според мен, взета от гръцката традиция. Тя не е само гръцка, но гръцката философия развива много силно на гностиците. Та в този смисъл, богомилството според мен не се отклонява съществено от доктрината на официалното християнство. И аз винаги съм се очудвал защо толкова силно е критиковано. Според мен, поради отношението си към църковния клир. Просто църковния клир се чувства заплашен, защото богомилите казват, защо са ви свещеници и епископи. Ами те всички протестантски деноминации, почти с изключение на англиканската църква и произлезлите от нея, казват същото. Не е ли така? Така че аз не виждам съществена разлика между богомилството и съвременните по-крайни протестантски форми на християнството, защото почти всички данни сигурни, с които аз лично разполагам, говорят за почти общи идеи. Включително Мишел Монье ме убеди с многото си факти от фолклора, че богомилите наистина практикуват кръщението с вода, като първо кръщение. Но той в християнството кръщението с вода е първо кръщение. Второто кръщение на християнинът, колеги или така, слушатели, е с огън. Това е кръщението при второто пришествие на Христос. А полагането на главата върху този, който трябва да получи последното утешение при богомилите, е същото. Това е кръщение чрез енергията на ръката. Така че аз съществена, не съм теолог, но като семиотик съществена разлика не намирам между
богомилството и протестантските форми на християнството. Със сигурност за мен богомилите са християни, но не ортодоксални, не католици, по-близки до съвременни някои форми на християнството. И затова, понеже съм привърженик и на екуменизма, т.е. на единение на всички религии, смятам, че заниманията с богомилство като научна проблематика с нищо не уронват нашата православна същност като култура и като държава. И се смущавам от реакции на някои фигури, но това е друг въпрос. Това е моя позиция като учен. Дайте следващата. Така, ето ви кръста. Това вече е от пирамидите. А в началото на християнството това е изображението на Христос. Някои казват, че първоначално Христос и християните са се идентифицирали с котвата, защото са били преследвани и затова котвата е използвана между кръста. Всъщност това е един скрит египетски кръст Анх. Очевидно. По-късно този сложен знак се разстроява и някои от дамите може би си го носят на врата като котва, кръст и какво още? Вяра, надежда и любов. Вярата е кръста, котвата е надеждата в отвъдното, във второто пришествие на Христос, сърцето любов. Нищо ново включително може да намерим, тук е някакъв намек за сърце в тая част, но не искам да изпадам в смешни положения. Такива комбинирани знаци в криптокултурите са изключително често срещано явление. Позволявам си да говоря за криптокултурите, защото аз от доста време, освен с семиотика на културата, се занимавам и с изследване на криптокултури, основно масонство и суфизъм в тия форми, които са разпространени в България. Главно бекташизъм и хорофизъм. Така, тук затваряме. Е, пак направих бела, извинявайте. Така, следващото. Не. Отворете горното, стечките. Така, пак първата папка. Не, да, точно така. Не, втората. Съжалявам, че така е. Втората, да. Другия, безкрайността ли е това? Така, отворете ги. Дайте сега знака за безкрайност. Ето ви знака за безкрайност. Какво представлява знака за безкрайност? Това е един усукан кръг. Съгласни ли сте? Да. Значи и знака за безкрайност е също символ на Бога и на космоса. Той произлиза от там. Разбира се, има и по-дълбоки неща, които не са за тук. Значи там е вече за специализиран анализ как се движи Луната в определени периоди. Специалистите астролози ще ви кажат, че при определен цикъл движението на Луната извършва точно такива осморки. Но това е друг въпрос. Сега да видим варианти на знака за безкрайност, които са изключително любопитни. Така. Ето ви Ороборос, т.е. змия или змей захапал опашката си. Обикновено това е змия във формата на кръг захапала опашката си, която символизира космоса и безкрайността. Тук обаче виждате, че е във формата на знак за безкрайност. Съгласни ли сте? Без съмнение, ето ви го. Осморното извиване. Следващия. Масонски килим. Да увеличим, да видим възлите. Виждате ли ги? Оставете аз ще. Ето ви възлите.
Това са възлите на така наречената братска верига. Тоест всеки масон в тази верига е една безкрайност. Това е според така идеята на висшето масонство. Следващото. Масонска престилка. Виждате ли ги тук осморките? Следващо. Така, това е престилката на Гьоте. Ето ви, осморките горе. Следващото. Руска масонска грамота. Ето ви ги, осморките. Направих този преглед, защото и по стечките се появяват подобни осморки. Но най-важното е, понеже сте в Шумен, искам да ви покажа нещо уникално, за което така общо взето аз от няколко години съм провеждал изследване. Дайте следващо. Така. Това е вътрешността на Тумбул джамия. Тумбул джамия е строена средата на 18 век, по времето на епохата на така наречената Леле Деври, т.е. епохата на лалето. В стил барок, вътрешното оформление, тогава влиянието на Франция е много силно върху Османската империя. Забележете тук, колеги, осморките. Виждате ли ви? Увеличете малко. Така, виждате ли ги осморките? Ето ги. Тук, акациеви клончета. Някой от вас знае ли на какво е символ акациевото клонче? На майстор Хирам Абиф, майстора на храма на Соломон, един от ключовите символи на масонството. Виждате кой е поръчал или кой е строил Тумбул джамия. Необикновен човек. А това, което ще видите пък в двора, вече надхвърля всякакви очаквания. В Османската империя по това време вече са присъствали масонски лож. Неоспорим факт от това, което виждаме тук. Няма как да се появи по друга причина. Така. Сега преминавам към заключението си. Ще бъда максимално бърз, защото наистина тук са толкова много, няма да имаме време, искам да обърна внимание на следното. Аз лично не съм ходил с компас да правя изследване на къде са ориентирани стечките. Но попаднах на изследване на мой колега, който твърди, че стечките са ориентирани в посока северо-исток. Някой от вас може ли да каже защо според така вашите знания? Защо северо-исток? Като имате предвид, че всички гробища и олтари в християнството са ориентирани на изток, подсказвам, към равноденствието. Защо за стечките е доказано, че са свързани с богомилството? Те са в периода на когато богомилството е било официална религия в Босна. Част от тия фигури са върху камъни с кръстове, тъй че без съмнение става въпрос не за исляма, за християнство. Защо обаче стечките са ориентирани на северо-исток? Дайте в началото сега. Нека да върнем. Да го увеличим това. Някой може ли да каже на базата на това, което ви показвам? Моля? Не. Не. Раждането на Йоан Кръстител. Йоан Кръстител се ражда кога? На Еньов ден, 24 юни. Намалете малко.
Ето ви, Елих. Чакваш да бъде? Да, аз не пипам нищо. Дявола се намесва тебе. Така, добре. Ето ви равноденствието. Абсолютният изток и абсолютният запад. Това е по времето на пролетното и есенното равноденствие. По времето на Енов ден, слънцето изгрява на северо-изток. Виждате ли? Ето го север, ето го изток. Изгрява сутринта в 4.23. Тоест, раждането на Йоан Кръстител е свързано с северо-изток. Стечките са ориентирани към темата за Йоан Кръстител. Защо е толкова важен Йоан Кръстител? Защото, както ви казах, Йоан Кръстител е основна, ключова фигура в темата за Апокалипсиса. Ето ви Христос, който съди в съдния ден грешниците и праведниците. Иконите, този тип икони се наричат дейксис, т.е. моление. От едната страна е Дева Мария, от другата страна е Йоан Кръстител. Те са застъпниците. Значи само три фигури от небесното воинство участват активно в Апокалипсиса, второто пришествие. Те са единствените, които ще решат нашата съдба. Естествено Христос решава, но му помагат застъпниците Йоан Кръстител и Девата. Ето ви друг вариант на дейксис. Трети вариант. Това са все православни икони. Четвърти вариант. И ето ви пети вариант, вече католическа. Тук, забележете, Йоан Кръстител е отдясно. Тоест, той е по-важен. Защо? Тая икона е от 10 век. Разбирате ли? Тя е по-близко до раждането на Богомилството. Това са много тънки неща, които сериозни изследователи, някои от вас, ако се заемат, или други хора, биха открили невероятни неща. С това се занимавам от кога се запознахме, съвсем скоро. Просто за мен това е част от ежедневната ми работа, но едно е сериозно изследване би показало невероятни резултати. Значи Йоан Кръстител е важния, той е оня, който ще ни съди в съдния ден. А още повече, че Йоан Кръстител е този според християнската доктрина, който слиза в ада преди Христос, преди Апокалипсиса. И тук ще ви покажа икони, свързани с това. Ето, Христос е в ада, зад него Йоан Кръстител. Следващо изображение. Само Йоан Кръстител в ада, преди да дойде Христос. Защо слиза Христос на втория ден от Велик ден, от разпятието си в ада? За да спаси душите на старите пророци. Само Моисей е на небето. Трябва да бъдат издигнати на небето и други, такива като Енох и така нататък. Та Йоан Кръстител е важна фигура. И затова, според мен, той е много важен и за богомилите. И тук искам да ви посоча един факт. Йоан Кръстител е роден през юни. Юни е 6-ти месец, но неговата зодия е седмата след зодията на Христос. Ако седнете и направите изчисление, Христос е Козирог, Йоан Кръстител е в седмата водна зодия. Христос е в огнена зодия, той кръщава с огън, Йоан Кръстител е водна зодия, кръщава с вода. Те двамата са близнаци, вървят заедно, ако погледнете съдбата, историята им, буквално се повтарят случки от тяхното битие. Като че ли са извадени от един калъп. И тук естествено се появяват и така наречените юанити, които твърдят, че
истинският пророк е Йоан Кръстител, а не Христос. Аз обаче смятам, че че богомилите не са йоанити. Богомилите според мен са си християни, но с по-особено отношение към църковния клир и ритуал. И още един факт много важен. Значи Иванов ден е седмия ден от новата година. Съгласни ли сте? Зодията на Йоан Кръстител е седмата зодия след зодията на Христос. Та Йоан Кръстител е облечен в числото 7. Така ли? Защо са със 7 части телата на тия фигури? Няма да ви давам примери колко е важно числото 7 за цялата човешка култура, понеже напред на времето, вече почти час ви говоря, ще ви покажа само какво се случва. Ето тук има достатъчно примери, но ще ви покажа един православен олтар, само за да смутя някой свети отеца, кой е тук. Как ще ми обясни тая змия около кръста? Или наличието на Слънцето и Луната? Значи, в самото православно християнство има тайни нива на знания, които не са за всички. След като е допуснато това на олтара, не мога да си спомня в кой от олтарите беше, там е написано, аз съм го заснемал. И се връщам към Шумен и с това приключвам. Така. Седмолъчната звезда е звездата на тайното знание. Свързана е с 7-те астрологични планети и 7-те метала. Това е звезда, която се намира на камък от Демир Баба Теке, което е близко до Шума. Самото Демир Баба Теке е седмоъгълник. Повтаря. Много е важно. Сега. Това е наградния знак на рицар на изтока и запада. 17-та степен от шотландския ритуал на масонството. Седмоъгълник, ето го. И последното, което ви показвам, това е което, който иска, ще види в Тумбулджания. Триптих с звездата на Давид. Или печата на Соломон вече, защото е с кръг. В средата леко деформирана звезда на Давид с свастика вътре, петолистник и шестолистник, макрокосмоса и микрокосмоса. Ето ще ви ги покажа подред. Всичко това съм го изследвал. Можете да го прочетете, няма да го коментирам. Това е дясната плоча от сакралното вътре. Значи зависи от къде гледате изображението. Дали отвътре или фронтално. Значи изображенията са важни как се подреждат съобразно позицията на сакралността. Ето ви средната плоча. Вижда се, че това е дървото на живота. Короната е. И тялото. Включително четох някъде коментар за кръста в яйце. Не знам в чия книга. И там се твърди, че той е уникално богомилски и така нататък. Кръста в яйце си е част от традицията на световното дърво, на изобразяването на световното дърво. Така че не е чисто богомилска символика. Момент. И последното най-важното и с това приключвам. Вижте тук печата на Соломон как е деформиран. Тук двата триъгълника вече клонят към превръщане в ромб. Ето ви го вътре ромба. Мъжкото и женско начало са се съчетали. Живота и смъртта са се съчетали. Космоса се е превърнал в единно цяло. Това от една страна е символ на достигане на просветление, от друга на достигане на съвършенство, от трета на върховно познание. Тоест тия три плочи символизират пътя на посветение. Но най-важно е това тук долу. Колко ъгъл му е? 7 ъгъл. И така, уважаемо събрание, с това завършвам. Тумбулджания
е била място, където са били посвещавани хората в тайното знание на суфизма и по-специално на бекташкия тарикат. Тарикат значи направление, школа. Като има и сигнали на хуруфизма в Тумбул джамия, значи хуруфитите, след като са обезглавили техния водач, са се влели в бекташки орден, който е ордена на еничарите. И Тумбул джамия е била място, където този ислям на любовта, защото суфийския ислям е също като богомилството, ислям на любовта, се е развивал и е давал плодове. Ако видите книгите, които са в медресето, това са книги, свързани с суфийското посвещение. И най-важното, връщам се и с това приключвам, много имах още да ви казвам, обаче, нали знаете, човек иска много да каже, тия три плочи, колеги, познайте къде се намират. Някой може ли да каже? Да, браво. Североизточния ъгъл на Тумбул джамия. Значи и тук вече отварям скобата. Североизтока е мястото на основния камък на сакралните сгради. Североизтока е мястото, откъдето тръгва пътя на неофита при посвещението на масона в масонската ложа. Новия, бъдещия масон стои на стол на Североизток и извършва трите си странствания оттам. А както казах преди малко, Североизтока е посоката на Йоан Кръстител и на стечките. Виждате, че няма нищо случайно. Това са факти. Това не са измислици, не са истории на съчувстване и така нататък. Тези три плочи, между другото, сме ги мерили, са под такъв ъгъл, значи 130 градуса и 140 другата, че са, че представляват видимата част от един скрит седмоъгълник. Тоест, ако се продължи навътре с други плочи с тия размери, ще се получи един идеален седмоъгълник. Така че тия плочи не са донесени от някъде и са сложени там. Те са предназначени, за да изпратят тайно послание към тия, които могат да ги разчитат. И последното, което ще кажа, те са делани със специфичната техника на майсторите каменари масони с бучарда. Специален островър чук. Тоест, спазен е и ритуала при тяхното изделване. Така че можете наистина да сте доволни, че сте в Шумен, ще видите нещо наистина уникално. Аз съм ходил в места, за които се твърди, че са били масонски така средища и ми показват в един ъгъл там нещо си. А тук и вътре в сградата, и в двора, това е в двора на Североизточния ъгъл, имате уникални знаци. Нещо много важно, вътре в Тумбул джамия шестолъчката е в изобилие. Целият мимбер е в шестолъчки. Тоест, аз се чудя защо нашата културна общност не е мултиплицирала информацията за този уникален паметник на тайното знание на българската култура. С това приключвам. Благодаря ви за вниманието.